Тя не е престижна, не е интелектуална работа, но предпочитам да си отида да работя там, да бъда сред хората, да заживея ежедневния си живот, нали. Отначало, нали, и аз там като отидах не познавах хората. Звучи като по-познато сега. Сега ми е все едно, че съм не си на свое място. Кой се е минал, Сапуна за пране. Кой точно? И този тук. И този долу. Това ли? Да. 1 лев и 50. И много от хората, нали ви казах, понякога като ме няма някой ден, къде беше, особено от чивачите и от тези кафе-магазина, просто така мило се отнасят към мене и много съм възхитен съм от тяхното отношение към мен. Това ми дава самочувствие, да ви кажа. Цигари. Павел, да. Той е циганин, който там и жена му продават контрабанда цигари. Ефтини цигари има, моля. Дамски, мъжки цигари ефтини. Приказваме си за по много теми за... Цигари. Трамваите там прави едно виене. Аз така експериментирам на Павел, му казвам, сега викам спира 20 номер. Айде бе, очудва се, нали? Как позна? На улиците, отначало, когато пресичаш някоя по-голяма улица и не си пресичал, малко е по-трудно, но с времето, като минеш няколко пъти, добиваш така представа и увереност, ще се справиш, нали, минавайки. Тротуарите не са равни. Всяка стъпка, да кажем, ако трябва да стъпиш 5 см или 2-3 см по-надолу от нивото на тротуара, е един вид стрес за слепия. Правят се някои работи, но още сме назад, много назад. По отношение на така наречените архитектурни бариери. Внимание! Вратите се затварят. Люлин не е много лесен квартал за ориентация. Още в Люлин ми предстои да се науча. Нали, слепият човек чувства, нали, сянката на предметите. С лицето се усещат сенките, на
както ви казах на предметите, вятъра както се движи. Ти разбираш дали има до тебе някоя по-голяма сграда или не, или е празно пространство. Когато има, да кажем, по-голямо пространство, широко пространство, там е по-трудно. Човек може да загуби малко посоката. И моят случай е такъв, че аз се чувствам до известна степен интегриран. Ето там живее повечето с виждащи хора и това аз се чувствам доволен от този начин на живот.